Здравейте хора, днес тръгваме на едно събитие, където аз и Димитър ще готвим. По-скоро утре е събитието, но ние трябва да сме ден по-рано. Намира се до Русе, така че ви взимам с мен да ви показвам къде отиваме, какво ще правим днес, утре какво ще правим и така. Не съм била никога в Русе, ще минаваме през Велико Търново и там не съм била никога, така че нямам търпение. Намираме се в Стара Загора, тък му заредихме. Търсим някъде да ядем и продължаваме. Спряхме на път. Аз си взех тостер с 2 кюфтета. Имаме тук и картофи. Витка си взе тостер с кебабче. Тук сме някъде сред нищото. Но изглежда вкусно. Мястото, което спряхме да ядем, точно се намира преди табелата на Гурково на излизане към Велико Търново. И да, заслужава си. Вкусно беше. Заведението се намира в дясно и са на изгодни цени. Тук вече влизаме в Велико Търново. Честно казано, аз никога не съм била в старата столица. Мечта ми е било да я посетя, но ето, трябва да отида по работа някъде, за да видя място, което искам да го видя отпреди. Но тъпото е, че няма да мога да разгледам града и много ме е яд, защото смятам, че има какво да се види и смятам, че е един много красив и интересен град. Даже вижте, буквално има къщи над тунелите и много силно впечатление ми направи. Но се надявам на връщане да имам повече възможност да разгледам града. Искам да ви покажа каква красота се намира тук и просто заслужава си да я посетите, въпреки че на мен от Пловдив ми идва малко далеч, но ето, винаги си има първи път. Сега пътуваме към Русе и от Русе трябва да отбием някъде и да продължим към селото, което ще се състои събитието. То се води събор на Мамалигата. Мамалига означава качамак, въпреки че за първи път чух тази дума, но явно във всеки край на България го наричат по различен начин и го правят по различен начин. Минахме Русе и сега пътуваме към селото, за да може да запечем брашното, защото в Родопите го запичат преди го готвят. Хора, пристигнахме, само че не знаем къде да отидем. Чакаме и последната тава да се изпече, защото ние правим родопския качамак по друг метод на баба ми, лека и пръст. Тя винаги след като смелеше царевицата, печеше цялото брашно и чак тогава го готвеше като качамак или като халва. Не знам дали сте яли такава халва. Ти ял ли си такава халва? От брашно? Да. А знаеш как се прави? Да. Как? Лесно. Кажи ми. От какво брашно? От царевично брашно. Как? Готви се с захар, с масло. Като качамака, само че вместо със сол с захар. Да. Може да сложиш масло. Да. И най-обичам глупости. Най-обичам да се разтили в тава и като изтине да се реже на парченца. Много е вкусно. Вътре също може да добавиш някои сушени плодове. Това са измислени, аз си говоря за родопската халва. Дори някоя друга ядка. Хора, имам проблем с скалпа, омазнява ми се на първия ден. Много се дразня. Но нарочно я оставям така, за да може да свикне и да вземе да се омазнява по-рязко, защото много ме дразни. Елате да видим брашното. Още не е готово. Това тук чака. Това е 10 кг брашно. Царевичко. Вижте зад мен.
Това утре ще е отвън на сцената. Много яко. Реално говорим за качамак и за брашно, защото всъщност сме на фестивал на качамак. Всъщност, как се казваше? Мамалига. Вие чували ли сте тази дума? Това в този край, русинския, силистринския, наричат качамака така. Аз за първи път днес разбрах реално. Но това е фестивала. Ще има над 15 шатри, които готвят състезание. И отделно и ние с Димитър ще правим родопски качамак по рецепта на моята баба. Вижте един добър готвач какво готвим. Важното е да готвиш с любов. Насаме, не там. Къде ми е колата? Изгубих се. Помощ. Помощ. Вече леко огладнявам. Така че... Какво ще ядем? Какво ще ядем? Добро утро, това ни е гледката от хотела. Снощи ви показах корабчето, но не можа да си покажа много. Селото, където ще готвим. Ние сме вече готови и сега излизаме да готвим качамак. Ще ближим тавите вече. Искате ли да ближите? Да, трябва. Айде, ще ближим. Ами хора, ние сме вече в Русе. Косата ми изглежда така, защото си има причина. Цял ден бяхме напред-назад. Бях жури оценител. Благодаря между другото за поканата. Отделно с Митко правихме качамак. То аз не успях много да стоя там, защото обикаляхме шатрите, за да пробваме всеки един качамак или мамулига, както те му казват. Беше много интересно, много ми хареса и беше предизвикателство за мен, което пак бих го повторила. Сега продължаваме. Тръгнахме към Румъния и точно на границата казахме не връщаме се, защото просто в момента е около 4 часа и кога да отидем, кога да се върнем, къде да отидем там, без план, без нищо. И просто решихме, че е най-добре да тръгнем сега към Велико Търново. Аз никога не съм била и просто да седнем някъде да хапнем там и тъкмо да видя част от града. Не знам, без да съм била там, усещам това, че ще стане моят любим град. Има си причина защо, красиво е. Но да видим колко ще видим и от него и ето го и Митко. Той още с крутката даже. Ела, кажи нещо ти. Много съм изморен. И гладен. И е сладък. По-голяма лудница не съм виждал от този събор. Беше яко, на мен ми хареса. Да, ти защото само оценява, а кой е готов? Аз това казах току-що преди малко. Ами оговорката беше, че и двамата ще готвим, но просто аз не успях много да се включа там. Но накрая просто помагах с каквото мога. Пак бих повторила ти. Не. И щом си с мен? Заради теб. Хайде, натръгваме към Велико Търново. Звъняхме на Царина да се видим с нея, ама тя на работа.
Здравейте хора, цял ден чистихме. Аз даже съм с маска на косата. Отиваме сега до магазина да вземем някакви неща. Ще готвим, мисля, че азиатско. Още не съм сигурна. Трябва да взема една апаратка, протектор за телефон. Какво друго? Забравих. Да, до след малко. Така хора, от азиатска вечеря минахме на турска, на Таз кебаб. Таз кебаб е турско, нали? Да. Да, минахме на турско, понеже в магазина, който бяхме, искахме да си купим пушена сьомга, а срока на годност си беше изтекал. На другата пък, другия вид, който предлагаха, също след няколко дни изтичаше и просто се отказахме да ядем азиатско и минахме на турско. Правим го по различен начин. Сложихме ориза да се пече в фурната с подправки и сега пасирах домати от буркан или от консерва, ако вие нямате. Сега чакам Митко да нареже лук, да задуша лука и 2 скилитки чесън и едно стръкче умрял розмарин, защото само такъв имах в хладилника. И след това добавям доматите, овкусявам ги задължително с малко захар, за да махнем киселината от тях. И така. Слагам зехтинче. Да загрявам. Но то бързо загрява, понеже до сега ползвахме котлона за ориза. И така. Днес изчистихме хубаво. И сега почваме да готвим, пак да цапаме. Много мразя като изчистя да готвя, защото пак се цапа. Загря. Давай. Докато съм се сетила, искам да ви покажа от самото събитие какви подаръци получихме от организаторите. И така, първото, което ми направи впечатление, е това. Много готино, много ми хареса. Продължаваме с тези две дъски. Много са готини. Фестивал Мамалига, Нова Черна. Супер, имам си още две дъски. Общо стават вече 4. Така. Момент. Благодарство на Андрей, шеф Симона. Изискваме
твоята благодарност за вашето участие и подкрепа в провеждането на фестивала 12 години Мамалига. Много благодаря. Много мило. За първи път някой ми казва шеф Симона, въпреки че аз не се чувствам въобще като шеф, но все пак доста мило. Възгордях се. Имаме това, мисля, че тефтерче. Много готино тефтерче. Само да погледна със сигурност дали е тефтер. Мисля, че да. О, супер! Мини тефтерче, тъкмо за моите чанти, защото, ако сте забелязали, 90% от чантите ми, имам и малко химикалче. Така, както казах, ако сте забелязали, 90% от моите чанти са буквално мини бейби чанти и няма къде да си слага почти нищо, камо ли тефтер, и винаги най-често като ходя на оглед или на работа си нося и толкова големи тефтери с мен и си ги държа така, но това много ме улеснява и много благодаря. Само не знам как беше, той имаше някак, мисля, че така слагов, не знам. Както и да ще го правя. Димитър има абсолютно същите подаръци, освен че една жена му е дала рецепта, но не съм сигурна за какво, той знае. Но е много готино някой да даде рецепта от поколения, така че ще стои на важно място в тефтера ми с рецепти. Благодаря много. Аз какво правих през това време? Направих си следобедната закуска след тренировка. Сготвих си... Не съм вред. Направих си закуската, сготвих си я. После се изкъпах и сега съм си пуснала къщата на инфлуенсърите. И между другото днес, когато снимам, излиза епизода с Емил Каменов. Аз много се изкефих, още като ми излезна известие, че са качили ново видео. Видях, че той е на снимката е с нов участник и си казах край, пускам го. За тези, които знаят, да, жена съм, но пък се кефи на Емил Каменов, защото е забавен и истински човек. И за разлика от другите жени, аз нямам нищо лично към него и даже много го харесвам. И много се изкефих, като видях, че е в къщата, защото просто тези участници имат нужда от някой като него, за да ги вкара в правия ред. И прибирах пране, което беше изсъхнало, пусках друга пералня, сега простирах, чакам още една пералня и след малко трябва да умувам какво да правя за вечеря. Но когато не знам какво ми се яде, винаги ми се яде с кариди и най-вероятно ще вечерям с кариди, но не съм сигурна.